Здравейте, ние сме партия агенция Слон Балон и предлагаме мобилни аниматори в град Пловдив, София, Стара Загора и Бургас. Имаме голямо разнообразие от тематични партита за деца от 2 до 12 годишна възраст. Любимият герой на вашето детенце е Елза, Соник, може би Палячо, дори Fortnite, Wednesday или пък Барби. Може да разгледате всички наши услуги на slonballonparty.com.